Разглобявам ударна бормашина Вики, тип перфоратор, модел Z1C ZT3-26QCC, произведена в Китай. Много добра машина, но има проблем и искам да проверя къде е проблема. Включвам бормашината в електричеството и ще направим тест. Какво прави? Машината не е включена на удар, но има удар. Включваме на удар и пробиване. Има удар. Включваме само на пробиване. Отново има удар. И тук е само на чук. И тук има удар. Един вид тая машина при всяко едно положение има удар. Нека да видим къде е проблема. Ще разглоба пред вас и ще видим какво се е счупило. Ударният механизъм, той е отделно от електрониката. Изключвам захранването, защото е опасно да се работи под напрежение, и започваме разглавянето. Имам тук специални болтове, за които трябва да намеря и специален инструмент, или по-точно предполагам, че и минусова отверка може да ми свърши работа. Просто да намеря подходящата. Много силно е затегнат. Тя никога не е отваряна. Сега за първи път сервизирам машината. Така. Тук имаме още един рапиден винт. Да махна дръжката да не пречи. Нещо не ще да се извади па сега. Развил съм, разхлабвам тук всичко. И малко и трябва, но се опъва. Странно защо. Ето още един проблем откривам. Иначе машината съм е ползвал около половин година, не съм имал проблеми. Сега се появи проблема, но нещо не мога да извада. Да. Първо да извадиме патрона. Така, ето го патрона. Може би изисква да се извади тази част. Общо взето не помръдва. Опитвам се да извада само дръжката. Допълнителната дръжка нещо не иска да се извади. Тя не е залепена, върти се, но защо не иска да се извади? Това е много странно. Механизма, който я освобождава, явно нещо не работи като хората. Ето, това е механизма. Опитвам се всячески да извада дръжката. Много странно. За първи път ми се случва такова нещо. Просто дръжката няма какво да направи повече.
Тя освободила до край всичко възможно, но не мърда. Странно, странно, странно. Много странно. Добре. Въпреки това, трябва да го отворя по някакъв начин. Сега тук имам същите болтове. Но първо да се отърва от тази дръжка. Тъй като машините обикновено се цепат на две части. Тук е тази цял корпус. Значи дръжката може би си остане там. Ето тук имаме болт. 4 болта държат предната от задната част. Трябва да ги отбия тях, за да мога да разделя машината и да видим какво се случва с ударния механизъм. Този винт е развит, остава само един, последният. Така. Това най-дългият ли? Може би не. Видим и този. Дали ще излезе? Трябва да излезе. Всичките са еднаква дължина. Сега ще разговарям предна и задна част. Това е ротора на машината. Там в дъното виждате четките. Виждате ги в дълбочината. Така. Сега ще проверим какво се случва с предната част. Машината е работеща. Единствено, че непрекъснато бие. Има удар и не може да се използва като обикновена бормашина, само като перфоратор. Така. Значи най-вероятно това се разглабя назад. Тази част. Да. Има някаква скоба, която държи уста. За да излезне този механизъм, ще се наложи по някакъв начин да откача уста. Преди това ще пробвам да извада този бутон. Само предполагам, че така се вади. Би трябвало да е набит, няма как да е сложен без. Не може. Странно. Много странно. С какъв инструмент се разглаби, интересно. Досещам се вече. Има като зегер каена, но нямам конкретен инструмент за отварянето. Ще пробвам така. Ако успея, успея. Значи най-вероятно се започва от тук отгоре. Да. Ето. Патроните се разглабят така, по този начин.
нещо ми държи тук още една капачка. Се задържа. Много странно. Да, най-вероятно се развива със специален ключ. До такъв извод стигам. Ще потърся ключ и ще продължа видеото след като го открия. Оказа се, приятели, че не е специален ключ, а има тази зегерка. Вижте, тази зегерка държеше тази част. След като я извадих и нея, сега ще пробвам да извада целият механизъм назад към мене. Да, ама без да махна този ключ няма да се случи по никакъв начин. Иначе, ето какво установих, когато е на удар, вижте, как избутва буталото напреде, върти се, хоп, буталото напред, назад, напред, назад. Тая средната част се движи напред-назад. Сега само трябва да открия как да извада този ключ. Има някакъв челъм, трябва да го открием какъв е. Ще пробвам с отвърката. Нещо не се получава. Няма винтове, няма нищо. То не е изникнало тук. То е поставено там. Но трябва да видим как. Тук имаме грес. Смазана е добре машината от вътрешна страна. Така. Ето, приятели, не се маха ключа. Просто се вади механизма. Ето за какво иде реч. Поставям целият механизъм тук и какво виждаме вътре. Много грес, което е много хубаво, че има. Тая грес остаряла е, разбира се, ще бъде сменена с нова. Тук къде е избила греста. Трябва да почиста хубаво гръста тук, за да се вижда какво се случва точно. Чиста с тоалетна хартия, тъй като това имам под ръка. Виждам едно лагерче, което се е разбил. Ето го най-вероятният проблем.
Ето го лагера. Вижте. Изпаднали са му съчмите. Няма гривничката. Всъщност тя гривната е тук, но трябва да се извади, защото се е заклещила. Тая гривна. Ето. Механизма за превключване включва точно тази гривна. Нека да изтрием малко тези стари греси. Така. Най-вероятно виновникът е точно това лагерче, което се е разбил. Между другото, тази машина съм е купувал евтино, така че не знам дали си заслужава този труд, но аз заради вас го правя, за да видите как е изработена, от какви части механични, електрически се състои един перфоратор. Даже и да не стане, не е фатално, имам други перфоратори. Това не е първи и последния, който имам. Така че дързайте. Гледайте